Как се казваш? Джалма. И къде си тръгнала, Джалма? Не знам. А вашите няма ли да те търсят? Ей, па да ме търсят. Ти какъв си? Мечкар. Брей, лъжеш. Много са ти бели ръцете. Какво е чудо станало с ливенските затвори през 18-та година. Ангел воевода, млада воевода, Ючирпан града, Геляма, че захвали ангел, хвалба голяма, че са хванали в гора зелена, в сливенските Балкани. Айде, марши, покажи на тия граждани, танци и манци. Айде, оба, айде, марши. Три напред, три назад. Ага. Ай сега, Маро, покажи как снаха целува ръка на свекърва. Айде! Ашколсо! Ай сега, Маро, покажи на тия хора как се търкалят бабите на бабин ден, като се напият. Апала! Айде, Айде, марши, ще не чакат. Дай да ти дава, бабо. Ай, сполайте. Айде, дядо, айде.